Господин Ганецовски, какво открихте ви още в първите дни на този археологически обект? Да, тъй като реално това е продължение на разкопките от предходен археологически сезон, ние продължаваме да работим в така наречената структура 2, разширявайки и вдълбавайки нашите проучвания. Откриваме огромно количество материални свидетелства за бита, живота и обредността на първите земеделци, които са на възраст над 8000 години. И още в втория ни работен ден, естествено, така се случва, че попаднахме на много интересна брадвичка, тесличка, по-скоро амулет, изработена от нефрит, каквито се срещат изключително рядко. Мога да използвам и думата уникална. Смятате ли да продължите работата в този частен имот и в бъдеще? Имаме великолепно сътрудничество, двата музея, Регионален музей Враца и Регионален музей Видин. Имаме рамков договор за сътрудничество, екипа ни е съвместен, с идеята тези разкопки да добият съвсем регулярен характер и да се случват всяка година. Така един от най-ранните важни символи в орнаментацията на древните земеделци и означава слънцето или вечността. Различни като големина. Изцяло изработено на ръка. Се бил най-важната им суровина, така наречената кремъчна индустрия. Това, което е любопитното, е, че тази суровина, този кремък, го няма тук. Те са си го доставяли и точно с този цвят кремък находището се намира в района на Разградско. Тоест, те имат обмен, да го наречем търговия, с места, които са на стотици километри разстояние. В момента имаме търпение, обаче си иска. На жаба. Оформена. С засечки, които как са ги направили и е перфорирана с две дупки. Да. Тук вече... Да. Кажете за нея. Да, наричаме ги тесличка амулет, заради малките размери. Не, че не е могла да има и чисто функционално предназначение, но по принцип изработена от този изключително твърд полускъпоценен камък, нефрит или неговите производни, по-скоро тя има обредна функция. А някаква идея откъде се е появил нефрита? Най-близкото находище е понятел Гражден. Близо до Петрич, но предвид местоположението на Майор Узуново, аз лично имам подозрение, че това е от друго място дошло. Без мокрене ние сме в бетон. Господин Ганецовски, как запазвате за поколенията това, което откривате, с оглед на новата съвременна технология, която се използва? Това всъщност е нашата изключително важна и отговорна задача. Ние използваме съвременната технология чрез тотална станция и чрез използването на така наречената фотограметрия да документираме всичко, абсолютно всички културни пластове, всички находки, така както ги намираме на място. Така че
вследствие на това нещо ние реализираме триизмерена картинка чрез фотограметрията на всеки един от разчистените културни пластове, които при наслагване вече добиват общата картина на структурата, която проучваме. И дай си живот и здраве, дай Боже, и другите, които първо ще откриваме. И същевременно реализираме и така наречения пространствен анализ, който чрез тоталната станция пък ни дава местоположението на всяка една находка, независимо дали от керамика, кост, кребък, камък или друг материал. По този начин ние запазваме информацията, която неизбежно иначе би се загубила, предвид на обстоятелството, че ние демонтираме археологическите структури, които откриваме. Искате да кажете, че ние сега сме свидетели на нещо, което след няколко часа няма да може да го видим. Да, няма да може да го има и ние ще го разполагаме само с дигитален модел. И този дигитален модел ще достигне поколения. Точно така. Това е целта и това е идеята. Означава ли това, че българските археолози работят в момента с съвременната техника, с която разполагат техните колеги навсякъде по света? Имаме вече няколко екипа, които сме оборудвани с тази съвременна техника. Включително вече се използва и системата LIDAR, която позволява едно лазерно сканиране. Ние вече имаме амбиция нашия екип и ние да се здобием с нея, така че да. Габи Хрубва. След като сме толкова напред с технологиите, с които работиме, толкова ли напред са нашите музеи в това, което експонират и показват на посетителите? Да, бих казал, че вече имаме постижения. В случая, след като зачекваме тая тема, примерно ако посетите Врачанския музей, ще видите нашата нова зала, която беше буквално преди година и половина конструирана, в която се показват по същия начин триизмерно и 4-сетивно възприятие на експонираните артефакти. Това е вече съвсем ново ниво в представянето на културното наследство.